Първият така важен ход на българската армия е на север от тук, на местността Мека Црев, когато капитан Маринов дава заветния си зов за атака на нож. По-късно той е тежко ранен и загива от раните си, но тази атака на нож обръщат битката в полза на българската армия и след тежки тридневни бойни действия от този фланг започва настъплението, като ридовете, които ги виждаме на юг от нас, Трилши, Мека Црев, са последователно превземани, отстъпвани, пак превземани, докато не се стига до отстъплението на позициите при Драгоман от сръбската армия и последващата битка при Драгоман. След това при Цариброд и биват принудени да отстъпят към Пирот и към Ниш. На 12 ноември българските войски на практика започват да се организират и да се насочват към преминаване на сръбска територия, като на 14 и 15 ноември са водени решителните боеве за Пирот и на 15 ноември Пирот